Добър вечер, здравейте, добре дошли, приятели. Аз казвам Петко Желязов, добре дошли на сцената на Терминал 1 и добре дошли на Рацио. Днес сме на топло и уютно, на камерна сцена, за да отпразнуваме едно събитие, в което ние участваме регулярно всяка година. А това е именно нощта на учените, Европейската нощ на учените. Това е регулярно събитие, което се случва във всеки последен петък на месец септември. И целта на това събитие от 2005 година насам е, така се каже, да отвори вратите на учени, лаборатории, изследователски институти към широката общественост, защото всички ние да можем да се запознаем с тази мистериозна дейност, която наричаме наука. Инициативата е доста успешна и така, вярваме, че до голяма степен успява да ангажира хората и най-вече до голяма степен да промени някои закостенели, вероятно, представи за това с какво се занимават учените и най-вече за това какви хора са те. Ние като организация още в самото начало си поставихме като задача не само да говорим за наука и така да осветляваме умовете ви с интересни факти и да ви амбицираме да продължите да търсите напред, а и да ви показваме лицата на тези хора и да покажем най-вече това, че те не са някаква особено странна порода хора, макар че сега казвайки го осъзнавам, че греша, те са странна порода хора, а са като всички нас. Работата на учени е изключително трудна и често пъти е и неблагодарна, така че аз често пъти се колебая дали да им завиждам или до някаква степен да изпитвам тъжни симпатии към тях, тъй като от една страна работата е трудна, но пък от друга страна аз за всички тези години, откакто правим Рацио, не съм срещнал един учен, който да не изпитва огромно удовлетворение от това, което прави. Предполагам, че е известна привилегия човек цял живот да работи с нещо, което му е интересно и най-вече да създава един продукт, едно познание, което не само да намира някакво практическо приложение, ами съвсем реално да осмисля ежедневието на всички нас и до голяма степен да променя не само индивидуалната посока на живота ни, а и така нашето колективно бъдеще. Така че учените са много готини хора и затова много се радвам, че има такава инициатива на европейско ниво, която да отпразнува тяхната работа. Точно това ще направим и днес. Ще ви покажем двама български учени, които работят наистина на гребена на вълната в тяхната сфера. И се надяваме, че освен това, което ще чуете, ще ви е интересно и по някакъв начин така ще ви подскаже и какъв тип хора са самите учени и хора, които се занимават с тази дейност. Как ще протече събитието? В началото ще чуем една лекция, после ще си поговорим малко за радиоастрономия и в последствие, разбира се, по стандартен формат ще имаме дискусия, в която вие ще имате възможност да зададете вашите въпроси на сайта SLIDO. Добре, ами предлагам да започнем с една тема, която съвсем скоро, предполагам, ще стане част от, така да кажем, мейнстрима или поне технологичния мейнстрим. Говорим за едно така особено развитие в биотехнологиите, което ще ни позволи по някакъв начин да влезем в една своеобразна симбиоза с технологиите, тъй щото да подобрим работата на собствените си тела, да лекуваме най-различни заболявания, да увеличаваме, ако щете, капацитета на мозъка си на това, което можем да правим. Днес тази тема ще ни представи Иван Димов, един изключителен български учен. Иван е бакалавър от университета в Оксфорд по химия, след това има докторска степен в Кембридж по био-нанотехнологии. И в момента продължава да работи в Кембридж, всъщност, нали така? Така че ти си днес наш гост. Моля да го посрещнем както подобава. Аплодисменти за Иван. Здравейте всички! За мен е огромно удоволствие, огромна чест да бъда поканен, да мога да представя тази тема пред вас като аудитория. Благодарен съм много на Рацио и на целия екип за тази възможност. Известно време се чудих как да започна всъщност тази лекция, да го наречем. И помислих, че ще започна с този слайд, какво са мозъчните импланти в бита. Значи, понеже всички сме до някъде ентусиасти за наука и което намеква известен ентусиазъм за научна фантастика, сме запознати, нали, с матрицата, с всякакви такива научни фантастики, Ghost in the Shell, където се интегрират човешките мозъци с някакви огромни кибернетични системи.
И затова леко контрастирам с бита. Нали? И има ли такива неща практически в нашето ежедневие? Ами, след като съм решил да посвета една огромна част от кариерата си на това, явно има. И като примера, който може би е така най- впечатляващ за мен на пръв поглед, са така наречените дълбоко мозъчни стимулатори. Значи това представляват подобни метални електроди, които са с известни електрически вериги за контрол, които представляват нещо като пейсмейкър в таламуса, в част от мозъка, и се използват за лечение на много тежки състояния, свързани с различни тремори. Примерно Паркинсон, епилепсия, както и нали, на някои така по-душевни разстройства, като депресия, или по-така неспецифични неща, като хронична болка. Те са с така доста впечатляващ ефект. Мисля, тук е следващия слайд. Ето тук има вляво пациент, който е на такава терапия с устройството изключено. Вдясно това устройство е включено. Както виждате вляво, пациента няма нали, почти никаква сръчност на горните крайници. Очевидно е изживява огромни страдания, докато на десния кадър той е нали, неразличим от средностатистическия мъж на тази възраст. И това беше един от първите кадри, които много ме впечатлиха всъщност и ме насочиха към тая сфера, защото нали, докато не го видях това, не знаех, че извън научната фантастика съществуват такива неща. Те са вече нали, зряла технология от десетилетия, която е имплантирана на хиляди пациенти по света и даже ако не се лъжа, скоро и в България има няколко десетки души с подобни импланти. И другите подобни технологии, които съществуват, също разчитат на подобни стимулатори. Електрически импулси се подават в мозъка и влияят на клиничната картина по някакъв начин. Какво представлява, нали, така да се каже, настоящото състояние на изкуството, state of the art и може би близкото минало? Ако трябва да го резюмирам с така един нали, слайд и няколко публикации, това е една от моите любими публикации в науката като цяло за така наречения неврон на Дженнифър Анистън. Нали, какво представлява всъщност е доста интересно нещо, което ме тласна още в тази насока. На известен брой пациенти, няколко десетки души, мисля, с тежка епилепсия, на които им се налага операция, за да се отстрани епилептичното огнище. Преди самата операция им се поставя малък имплант в мозъка, който представлява ето такъв тънък електрод, с който нали, лекарите установяват къде точно се намира епилептичното огнище и къде се намира здравата тъкан. Докато тези хора са с такъв имплант в течение на няколко дни, много от тях дават съгласието си да участват в подобни експерименти за когнитивна невронаука. И в този експеримент на тези пациенти са им показвани кадри с различни знаменитости или написани имена на знаменитости или аудиозаписи с името на тази знаменитост. И се оказва, че в един от пациентите може да се засече индивидуалната дейност на един единичен неврон, на една единична нервна клетка в мозъка, която реагира, нали, подава импулси, когато се бъде споменато абстрактното понятие Дженнифър Анистън. В смисъл, виждате, това е 2005 година, малко са нали, стари знаменитостите в цялата публикация, има по-нататък и Памела Андерсън неврон и така нататък. Но това за мен беше нали, нещо много впечатляващо, защото едно абстрактно понятие ние може да съвсем конкретно да видим, че някаква клетка в мозъка на човек реагира и нали, може да измерим всъщност това разпознаване. Това има ли нещо практично приложение? Нали? Това е много любопитно, но какво ни помага един неврон на Дженнифър Анистън? Ами, нищо кой знае какво, съм сам по себе си, но ето това е едно много вълнуващо проучване, BrainGate 2, може да видите, че всъщност не е много скоро, където използвайки подобен имплант, който да разчита дейността на индивидуални нервни клетки, парализирана жена от врата надолу успява да контролира тази роботизирана ръка и да отпие от шише със сламка. Ето, както виждате, тук е имплант, нали, тук е всъщност
устройство, което е закачено към импланта и по-нататък към допълнително оборудване за усилване и обработка на сигнала. И всъщност, нали, какво представлява този имплант, чисто физически? Те представляват, нали, в конкретно на жената, която показах на кадрите, тя е имплантиран този Utah Array, което е на фирмата BlackRock Microsystems, ако не се лъжа, и съществува от 90-те години. Той представлява малък силициев чип с около 64 електрода, които с тези малки шипове, чието връх е с леко, нали, покрити от благороден метал, заради подходящите му електрохимични свойства. Напоследък може да се чуе за тези импланти, които са така наречения Neuralink на Илон Мъск, които отново представляват, нали, микроелектроди, малко по-различен тип, които са на влакна, като дантела. И съответно много от електрониката е миниатюризирана в рамките на ето този чип. Нали, има захранване, има, нали, различни електрически вериги, които обработват сигнала. Друг тип устройство е така наречения NeuroPixel, което е на фирмата iMac. iMac може да е, той е по-скоро институт в Белгия, които се занимават с полупроводникови техники от всякакъв тип, и една нова така насоченост в тяхната работа са интегриране с различни биологични системи. Тук отново имаме една дълга игла, която има стотици миниатюризирани електроди на нея, и, нали, съответно има, нали, допълнителни така вериги за обработка на тези сигнали, които се получават, и усилването им, и така нататък. И това цялото нещо, нали, е на практика импланта, който те предлагат, който, нали, човек, ако се занимава с някаква академична наука, може да си поръча и да го имплантира на, примерно, експериментални животни или хора доброволци, или каквото, каквото е обекта на неговата наука. Има също така напоследък и една, нали, друга тенденция към тези, този тип импланти, което е по-близко към нещата, с които аз се занимавам, които се състоят от тънки пластмасови или полимерни, така да го кажем, импланти, които са от много тънка пластмаса и много нежно могат да бъдат поставени върху различни повърхностни. Тук за с цел демонстрация е сложено върху цвете, но може, нали, в реалното приложение се поставят върху мозъчната кора и могат да записват от неврони, които са, нали, близко до повърхността на мозъка. Това е така наречения NeuroGrid. Той, нали, не е още комерциализиран. Как всъщност обаче стигаме от тези импланти до, нали, контролиране на робот? Ами с имплантация на подходящо място. Значи ние поставяме такъв имплант в моторния кортекс, нали, моторната кора на даден пациент, където се намира цялата така активност, свързана с контрола на крайници, нали, на тялото като цяло. И оттам може да записваме индивидуалната активност на всеки неврон и да декодираме. Нали. Как става това? Тук е един малко зает слайд, но всъщност поуката е едно, ако трябва да я резюмирам с едно важно, с едно изречение, е, че всяка нервна клетка, която ние записваме, има уникален импулс. Нали? Това е последица от разстоянието между клетката и електрода, други такива особености, но тези обстоятелства за всяка клетка са уникални и ни дават, нали, уникален, просто като подпис, като пръстов отпечатък, нали, в записания сигнал. Ето тези малки пикове от по няколко десетки, нали, микроволта, е каквото ние записваме с тези, импланти. И след това го подаваме на една дълга, нали, система от стъпки, които компютъра предприема, за да класифицира и разпредели тези сигнали по пръстовите им отпечатъци. С други думи, компютъра разбира колко различни неврона има и кой от тях кога стреля. В интерес на истината, тук идва момента, нали, да се каже за изкуствения интелект и сливането с тези, нали, импланти, защото математиката зад този процес, която е, нали, на класифицирането и разпознаването на тези различни импулси, не е много различна от математиката, която на майка ми първия GSM, който беше нещо такова преди 20-ти на години, имаше гласово набиране и ако кажеше Иван и ми звънеше, нали, на невръстния Иван тогава, нали, математиката всъщност е много сходна, просто
Тук GSM-а разпознава, нали, гласов сигнал, който отнема няколко секунди, докато в предишния случай имаме няколко микросекунди и няколко, нали, напрежение записано с волтметър. Така че толкова, нали, за, по мое мнение, сливането с изкуствен интелект. Малко е, нали, маркетингово твърдение. След като ние може да определим кой импулс, нали, след като може да запишем и класифицираме тези импулси по клетки, нали, с помощта на пациента може да определим кой импулс за каква променлива отговаря. Един вид може да кажем, окей, моля, опанете си рамото или стиснете пръсти и може да корелираме, да кажем, ъгъла на ставата на пациента, който сме казали, примерно, свит си лакът на 90 градуса. Може да го корелираме с дейността на определен, с частотата на импулсите на определен неврон. И по този начин ние всъщност директно декодираме, че щом неврона стреля примерно 50 пъти в секунда, значи еди си коя си става, примерно лакетия е свита на 45 градуса. Ако стреля 30 пъти в секунда, той лакет е на 60 градуса. И това може да подадем след това на робота, който показах, и да контролираме, нали, импланта. Окей, значи това всичко звучи, нали, на хартия много така елегантно. Нали, записваме невроните, може да кажем, окей, той неврон е Дженнифър Анистън, той е Брад Пит, той е Анджелина Джоли и така нататък. Но, нали, защо има вече от десетилетия такива импланти с стимулатори, но такива роботизирани, нали, протези, които ние да мога да управляваме с, нали, имплант в мозъка, защото те не съществуват, нали, не са толкова рутинни. Има ги, нали, като индивидуални експерименти. Ами всъщност има един, нали, хубав цитат на, ако не се лъжа, на Нилс Бор, мисля, че беше, че, нали, цялото, голямото вещество, нали, bulk compounds е работа на Господ, докато повърхностите на веществата са работа на дявола. И тук е и малко такъв момент. Всъщност основните предизвикателства пред нас са ето тази дисциплина, нали, термодинамиката и свойствата на материалите. Неща като корозия на тези електроди. Нали, те са в една среда, в която, нали, не е много свойствена за метални микроелектроди. Нали. Това са малки, тънки, изключително тънки проводящи покрития, които не оцеляват дълго. Те са също така, нали, твърди материали, обичайно повечето добре провеждащи електричен ток. Те са, нали, предизвикват така реакция на чуждо тяло, изключително агресивна, нали, човешка имунна система, която се опитва да ги разяде и скапе по всякакъв начин, защото, нали, тя не знае, че това е имплант, който ни помага, а не е, примерно, стрела в черепа, която е попаднала. И всъщност, нали, това е големия проблем, ако мога да го резюмирам с една графика. Ето това е под електронен микроскоп връхчето на един от тези електроди, които показах, какъвто има беше имплантиран на жената в началото на презентацията. Това е преди всякаква имплантация. Вижда се ясно проводящата част на електрода и тук изолацията. След около една-две години мисля, че този електрод стоял конкретно. Виждаме, нали, че почти не разпознаваем. Всички покрития са улюпени, всичко е улющено. Има очевидна, нали, корозия дори за неексперт. И това може да го изразим даже количествено. Значи този импулс, който записваме от нервната система, в началото, като го имплантираме, има, нали, стойности около 100 микроволта. С течение на времето този импулс отслабва, понякога рязко спада. И виждаме, че по едно време стига до едно дъно от 30 микроволта, където такива малки импулси вече трудно се различават от шума. Значи всичкият този алгоритъм, с който компютъра разпознава, че имаме някаква дейност, се затруднява и вече не може, нали, да реагира толкова ясно и да отчита кога има импулс. Какво всъщност се прави сега в науката, за да се превъзмогнат тези проблеми? Ами една от насоките е разработките на нови материали, които да са така по-хибридни, така да се каже, а не класически метални микроелектроди. Това е, нали, някъде моята сфера, с която аз се занимавам. Такъв тип материали са най-често напоследък така наречените проводящи полимери. Най-така традиционният техен представител е един материал на име P.PSS,
което, нали, е съкръщение за полиетилен диокситилфен полистирен сулфонат, което не говори нищо на хората. Може много от вас да са го виждали. Значи, ако някога сте купували електронни части за компютър, знаете, че идват в едни антистатични синкави пликове. Това всъщност антистатично покритие от този полимер. Той провежда електричен ток и има редит, нали, и понеже е полимер, той е по-мек от повечето метали, не корозира толкова агресивно. Той е също така, така да се каже, може ионите, които са носителите на заряда, информацията в тялото, те могат да попиват в него и по този начин той има много по-голяма площ, отколкото металните електроди. И това спомага за един много по-стабилен и един много по-ефикасен интерфейс, чисто електрически. Също така има и по-авангардни неща, като могат да се правят разни номера сигнал, да се усилва локално с транзистори, направени от такъв материал, но това е вече, нали, по-така нова и хипотетична нишка в тези проучвания, не чак толкова зряла. Има естествено един по-лесен начин, това е нещо друго, с което се занимавам, което е да избегнем, нали, импланта въобще. Значи за много цели всъщност нас не ни е нужен имплант. Това е с един мой колега, разработваме електроди, които са за, нали, кожата, за, в случая за записване на сигнали от мускул и подобни такива алгоритми за класифициране в случая разпознават жестовете, които нали, доброволец показва и управляват една, нали, роботизирана ръка, която е, нали, от Alibaba, мисля, че взехме, не е нещо кой знае какво, но дай ми цена, точно, да, есе. И всъщност ние контролираме, нали, с такива жестове. И това, какво искам да кажа с това, нали, че много, нали, примерно да кажем за човек, който е парализиран от врата надолу и трябва да управлява, нали, няма никаква, просто някаква независимост е жизнено важна за него. Дали това ще просто да може да си придържа ризата с някакъв робот, докато се закопчае. За такъв човек може би ни трябва имплант, но ако примерно трябва да контролираме една единствена протеза, нали, може с така индивидуален wearable, както се казва на английски, което може би на български носимо ли, как би се казало, не се наемам да го преведа директно. Но, нали, това също може би като така заключение подига един по-широк, нали, философски въпрос. Както виждаме, имаме, нали, усилия от Илон Мъск, всякакви такива, нали, милиардери. Доколко, нали, това са усилия, които ще помогнат пряко на нас, доколко това са усилия, които са пряко в полза на науката, според мен, нали, и двете са верни, но доколко и това са техните пирамиди. Значи, едно време са имали фараони, които с огромни усилия, робски труд и пари са правили, нали, пирамиди, за да бъдат обезсмъртени. Сега имаме, нали, хора с невъобразимо богатство, които, нали, може би се стараят по този начин буквално или преносно да бъдат обезсмъртени. И, нали, човечеството всъщност може би, поне според мен, печели от това. И, нали, с тази така нотка леко философска, мисля, нали, да приключа, нали, формалната част поне и да открия към въпроси или както прецените. Моля, за мен беше удоволствие. Така, да минем от, така, от профанното към сакралното, от земята към небето, от нещата, които са по-близко до нас, до тези, които понякога изглеждат и малко абстрактни, но пък изненадващо могат да ни докоснат и емоционално и да ни вдъхновят, пък тук ви ще да имат някакво практическо значение. Тук в следващите няколко минути, следващите 20 минути ще си говорим малко за радиоастрономия. Астрономията напоследък стана доста популярна, отново влезе в мас-медиите, най-вече с невероятните изображения, които видяхме от телескопа Джеймс Уеб. Действително неща, които мен лично ми щупиха главата. Ако някой от вас не е пробвал да си даунлоудне целите изображения и просто да зумва, да зумва и да види колко е необятно това иначе малко къще от Вселената, което сме заснели. Доста отрезвяващ експириенс, но и така много естетически удовлетворяващ. Но има и така по-несекси начини за изучаване на Вселената, които обаче не са по-малко важни от гледната точка на науката.
И това е радиотелескопията, радиотелескопите, радиотелескопия ли се казва? Предполагам, че такъв е, така е ударението, някой ще ме поправи, някой наци грамър. Съществува един изключително перспективен, иновативен технологичен проект, който се нарича LOWFAR. Това е паневропейски проект, в който България има своето гордо място и ние ще сме активен участник в този проект. LOWFAR означава Low Frequency Array и аз няма да кажа нищо повече за този проект, а ще оставя на доцент Камен Козарев, който от Института по астрономия към БАН, да разкаже малко повече за него. Камене, къде си? Не те виждам. Заповядай. Да. Аплодисменти за Камен Козарев, дами и господа. Може би тук, за да виждам. В началото те попитах отясно или ляво и ти за изборите ли напиташ, ме попита тогава. Чуваме те май, да. Добре. Супер. Да. Здравейте всички. Първо искам да кажа, че буквално мозъка ми избухна от тази презентация. Беше страхотно. Ще ти трябва ли имплант да оправим демиджа после? Второ, телескопия звучи отвратително, не го използвайте. Как се казва? Телескопия? Радиоастрономия. Радиоастрономия, разбира се. Да. Да, това е дилетанта, като се прави на интересен, така се получава. И хубаво, дай да разкажем малко сега за радиоастрономията. Да. Да ни извинят подобните на Лютов индивиди, които за тях такова въведение вероятно не е нужно, както и за тия полимери, които бяха... толкова странни, но нека да видим в началото, що е то радиоастрономия, защо тя е важна и защо си решил се занимаваш с това също. Ами, както може си представите, радиоастрономията като част от астрономията се занимава с изследване на феномените на Вселената в радиовълни. Както има и гравитационна астрономия, ние търсим знанието и искаме да го намерим на всяка една дължина на вълната, така може да кажем. Исторически, естествено, оптичните изследвания са били първите, след това се продължава в по-високи енергии и така нататък, но също така има много интересни неща за откриване в по-ниските енергии на фотоните, съответно по-големите дължини на вълните. И така радиоастрономията след Втората световна война буквално избухва, защото всички тези технологии, които и до днес се използват, са били разработени с цел спечелване на войната. Така че от тогава нататък нещата се развиват на остремглаво. Само за да направим едно уточнение, което мисля, че е важно, тъй като не е много интуитивно човек, като каже радио, че това по някакъв начин е свързано с светлината. В случая си говорим все за наблюдение в светлинния спектър, просто го обхващаме в различните му диапазони. Точно така, електромагнитния спектър от най-дългите, най-големите дължини на вълната до най-малките, до гама лъчите. Астрономите искат да знаят какво се случва. Има физически феномени, които се показват във всяка една дължина на вълната. И всъщност ние искаме да разберем. И когато имаме възможност, се опитваме да наблюдаваме даден обект в колкото може различни дължини на вълната, защото той издава различното поведение. Например, оптичната област или инфрачервената издава термалното поведение на плазмата, защото, както знаем, по-голямата част от Вселената е плазма. Докато радиоастрономията е изключително подходяща за наблюдение на горещ газ, който се движи, на електрони, които се движат на магнитни полета. И всъщност с това се занимава радиоастрономията. А астрономията в момента, само да попитаме, обхванала целия възможен светлинен спектър в случая, нали така? Или? Да, опитват се хората. Опитват. Дори извън светлинния спектър, дори когато става въпрос за гравитационна астрономия. Затова искам да те питам после в дискусията, сега ще се фокусираме за това, защото това наистина звучи пък съвсем ненормално. Да. Алдер, да. Ако може да върнем само, да, ето това е радиомагнитния спектър, може да видите, от най-големите дължини на вълната до най-малките. Има едно уточнение, което е доста важно. От Земята можем да наблюдаваме до някакви определени дължини на вълната. Тоест не можем да наблюдаваме по-ниски от няколко метра дължина на вълната, съответно 10 мегахерца, заради нашата ионосфера, която играе ролята на едно магнитно огледало и буквално връща всички вълни, които се излъчват
в по-ниски частоти обратно и всъщност това е основата на комуникациите, на нискочастотните комуникации на Земята изобщо като цяло. Но има две остриета. Обратното е, че не можем да видим какво се случва, от какво идва от Вселената. Да. Съвсем набързо, понеже има много хубав слайд, радиотелескопите, когато си представите телескоп, обикновено хората си представят една туба с огледало и така нататък. Тук е нещо подобно, но не съвсем. Може да видите как изглеждат по съвсем различни начини радиотелескопите. Най-вероятно хората, които са чели или гледали Контакт или други подобни такива интересни произведения на изкуството и научната фантастика, си представят чинии, сателитни чинии. Ето ги, има ги. Този долу вече не съществува, нали така? Не, напротив, това е китайския FAST, да, телескоп, който наскоро започна да работи всъщност, така че това е най-големия 500 метра в диаметър единична такава чиния. Да. Интересното при тях е, че всъщност тези чинии не са като обикновените телескопи, те не могат да направят едно изображение самостоятелно. Всяка тази, когато е насочим към дадено място, тя снима един пиксел. И ако искаме да заснемем някакво по-голямо поле на небето, трябва да правим растер. Тоест, наблюдаваш дадена посока, местиш, наблюдаваш, местиш и така нататък. Във времето хората са разработили това, което е известно като интерферометрия. Това го има също и в оптичната астрономия, но много се ползва в радиоастрономията. Тоест, използваш много на брой антени под някаква форма. Може да са сателитни чинии, могат да са нещо по-простичко, както горе в ляво тази снимка. Може да видите много относително просто изглеждащи и евтини за изработка антени, които обаче се използват да наблюдават едновременно дадено поле или даден обект в Вселената. И когато се съберат сигналите по един магичен начин, може да получим изображения, както с оптични телескопи. И всъщност това е силата на LOFAR. Телескоп LOFAR е интерферометричен масив. Той има страшно много, 53 отделни наблюдателни станции, които може да си представите в голям мащаб като индивидуални антени. Те всъщност се състоят от полета от по 192 антени индивидуални, всяка една от тези станции, разположени из Европа, надявам се скоро, след няколко години и в България. И когато те могат да бъдат електронно насочени, това е друга голяма разлика с тези сателитни чинии, те могат да бъдат електронно насочени и всъщност тогава няма движение на самите антени. Сигналите се събират и всъщност се използват геометрични принципи и компютърни алгоритми, за да се създадат изображения от тези наблюдения. Ето тук може да видите картата на радиотелескопа LOFAR. Между другото, тази карта, само да кажа, LOFAR е от радиотелескоп от последно поколение. Той започна работа през 2012 година. 2010 е подписано споразумението за началото на този телескоп. Но той е изключително европейски телескоп, което е нещо много готино всъщност, защото това е най-големият телескоп в света в момента, който наблюдава на най-ниските възможни частоти, на които можем да гледаме Вселената от Земята. Той наблюдава между 10 и 250 мегахерца. Това са доста ниски частоти, но на тази карта може да видите кои са съществуващите станции с жълто. Те са съвсем така идейно свързани с едни линейки, или ни криви по-скоро. Всъщност тези, които са прекъснатите криви, са към все още несъществуващи станции. Едната е в Италия. Италианците чакат от доста време да построят тяхната LOFAR станция. И нашата, живот и здраве, след няколко години се надявам да е готова в непосредствена близост до обсерваторията Рожа. А тъй като видяхме, че и на снимките включително, които показа, че някои от тези антени се намират непосредствена близост една до друга, това необходимо ли е да са на такива отстояния ни от други, за да го направи по-ефективно, или е просто поради факта, напротив, че... Напротив, даже помага, когато... Всъщност, може и да покажем как изглежда
ядрото. Ето това е ядрото на телескопа LOFAR. Изключително от някакъв научно-фантастичен филм изглежда. Това са едни фермерски земи в Нидерландия, в северната част на страната, където астрономите един ден отиват при фермерите и казват, искаме тук да купим една земя да направим един телескоп. И съответно се почва един такъв процес, който и ние преминаваме през него, нали, с недоверие. Тук ще ни обучвате картофите и така нататък. Това е... Ще ви разкажа история и после. Но интересно, може да видите двата вида антени, които се ползват. Значи, нямаме никакъв шанс да се борим с FM частотите, т.е. между 90 и 110 МГц. Затова те са разделени на два банда наблюденията. И тези индивидуални квадратчета, които може да видите, мъничките, са нискочастотните антени. Ще ви ги покажем след малко по-отблизо. А пък структурираните по-големи квадратчета, тези структури, това са високочастотните антени. Всъщност, всяка една станция има различен брой от едното и от другото. Нашата станция ще има 96 от нискочастотни, 96 високочастотни. Но идеята е, че за всяка една станция тези антени, сигналите от тези антени се сумират, т.е. усилва се сигнала, така че да има по-добра чувствителност. И след това се прави интерферометричен масив на между сигналите от различните станции. Интересно свойство на интерферометрията е, че колкото по-раздалечени са базовите линии, това са разстоянията между отделните такива станции, толкова по-добра е резолюцията. И така, ако използваме целия радиотелескоп LOFAR, да наблюдаваме, да кажем, някаква галактика, можем да видим този обект с резолюция, която е от типа на телескопа Хъбъл или нещо като Джеймс Уеб. Тоест, можем много-много добре да наблюдаваме даден обект, когато имаме такъв огромен интерферометър. Естествено, има страшно много инженерни проблеми, които трябва да се решават, когато имаме наблюдения на много отдалечени места. Като, например, ионосферата. Ионосферата малко прецаква нещата, ако трябва да сме честни, особено в най-низките частоти. Но на помощ идват отново компютърните алгоритми, които ни помагат да се справим, да премахнем местен радиошум, ефекти на ионосфера и така нататък. Може да покажем, ето това са... Това е нашия екип, който беше на гости на астрономите, радиоастрономите от Нидерландия. Това е нашия колега, той е италянец всъщност, Пиетро Дзука, ето там. Но това са антените, те са изключително прости едни жички в две кръстосани поляризации, т.е. може да наблюдаваме поляризацията на светлината, която идва от Вселената, които са опънати с буквално... Ето тук може да видите, това е в Ирландия, бяхме на гости, да видим тяхната станция. Това е една пластмасова тръба с един усилвател, който държи, антените са буквално тези жици. И всъщност от всяка една от тези антени тръгват сигнали, ще видите след малко към, може би следващото, да, това са самите антени. Тръгват с една мрежа, която помага да се усили сигнала. Сигнали тръгват коаксиални кабели към един фургон, пълен тъпкан с електроника, където може би ето тук моята колежка Росица Митева от Института по астрономия стои буквално върху тази структура. Антените са вътре, това е една структура от стереопор, достатъчно силна, патентована, казаха, че не може ние да си я направим, трябва да си я купим от холандците, няма какво да правим. Ето тук може да видиш какво се случва вътре. Самите антени са отново доста простички, но са в тази структура. Тя е затворена, защото има разни платки, които помагат да се съберат сигналите от отделните антенки. Само за да поставим нещата в малко по-различен контекст. А тук наблюдаваме едно относително лоу-тек решение. Нали, говорим за коаксиални кабели, за стереопор и за жицевата. Да. Сега това като го сравним естествено с Джеймс Уеб, който струваше колко милиарда, не мога да си спомня вече. Трябваше един десетина да милиарда, да. Да, вече цената му стигна десетина милиарда, за да ги сравним. Защо подхождаме и по двата начина? Защо в единия случай е Джеймс Уеб,
и в другия имаме това. Ами там всичко е фокусирано в... Да. Стереопод. То хем ми изглежда смешно, хем всъщност е изключително мощно. Да. Там имаме нещо, което е, как да кажа, съсредоточена цялата инженерна мощ в един инструмент, който се намира на едно така относително стабилно място, където е студено, много, много подходящо за тези наблюдения. Тук, понеже се наблюдава в инфрачервената област, тук имаме много ефтини антени, които са лесни за производство, които може да се разхвърлят из цяла Европа. И всъщност използваме това, че можем да си позволим да построим много от тях, за да постигнем точно този ефект на интерферометъра. Точно това, което ни позволява да имаме добра резолюция на тези доста ниски частоти. Всъщност основната причина да нямаме чинии е, че просто инженерно не бихме могли да построим такава огромна чиния. Ако направим в космоса, като Джеймс Уеб, окей, обаче малко трудно ще изстреляме от Земята до там. Да. Така че всичко е някакъв трейд-офф. Да. Но по същество ги използваме за едни и същи цели с тази разлика, че чрез радиочастотите всъщност получаваме друг тип информация от този, който ни носи Джеймс Уеб. Да, абсолютно. Нали? Абсолютно. С наблюденията на Джеймс Уеб може да получим информация за термалните свойства на обектите, които наблюдаваме, колко са студени, съответно за пръха в Вселената и така нататък. С този телескоп може да наблюдаваме, между другото, това е едно от много готините неща на този телескоп, е, че той може да се използва за всякакви наблюдения. Може да наблюдаваме светкавици. Имаше един американец, който е използвал точно това ядрото, Core се казва, наблюдения с резолюция наносекунди, да наблюдава, да опише, и аз, за съжаление, не можах да намеря видеото, как се развива светкавица над това поле. И буквално виждаш как се разклонява. И уникални наблюдения. Може да изследваме ионосферата, оттам нататък Слънцето, планетите, галактичните магнитни полета, понеже, както казах, радиото е много чувствително към магнитното поле и излъчвания в различни поляризации. Може да наблюдаваме други галактики, естествено, та чак до първите звезди. Една от основните цели на този радиотелескоп е да наблюдава епохата на реионизация, т.е. когато са се образували първите звезди. Защото има ионизиран газ, който се появява за пръв път и може да се наблюдава. Той тогава е светел в някакви много високи частоти или дори ултравиолет и така нататък, но понеже е толкова отместен във времето, частотата се е преместила към радиоизлъчвания. Това е, между другото, един от класическите случаи на наблюдения с телескопа LOFAR. Това е радиоактивна галактика. Така наречените активни галактични ядра или квазари, също така да. Може да се използва. Идеята е, че има страшно много джетове. LOFAR направо разцепва с наблюдения на тези неща. Ето тук още един пример. Наскоро беше обявено, че са открити над 1 милион ненаблюдавани досега галактики с телескопа LOFAR, защото той е толкова добър да наблюдава. Има една специална програма, която е за наблюдение на за проучване на небето. Най-готиното нещо е, че Вселената на тези частоти е много малко изследвана. Има много неща, които ние просто не знаем. И затова хората го използват, този телескоп, и методично наблюдават цялото северно небе, за да намерят някакви нови неща. Периодически се появяват, както казах, 1 милион нови галактики. Да, това е фрапиращо. Наскоро се откриха 1 милион галактики. Ей, така просто, да. Да, да. Много готово. Кежуали. Да. Фантастично. И ние може да сме и ще бъдем част от това нещо. Сега ето още едно наблюдение. Това отзад са оптични галактики, но този вуал е всъщност част от джет на една такава радиогалактика. Като казваш оптични галактики, това означава галактики, които може да наблюдаваме с... Точно, в така. Нашия светлинен спектър. Радиоактивните не защото излъчват радиация, те сигурно и това правят, а защото са в радиочастотния, така ли? Да, това е терминологията, защото са много активни. Значи не е задължително да,
да се наблюдава само в едната или в другата област, но да. Има определени галактики, които са, затова се казва, че са активни галактични ядра, защото излъчват страшно много. Както може да видите, в тези наблюдения отсъстват доста от другите галактики, просто защото не са активни в тази част на радиоспектъра и ние за това се опитваме да наблюдаваме навсякъде. И ако ги насложим двете изображения, това ще изглежда абсолютно плътно с неща, така ли? Ами, да. Смисъл, ще е доста по-наситена картина. Това е насложено наблюдение. Това е насложено. Момента, да. Мисля, че имаше една картинка, не знам дали има в различни... Ето това е... Това са примери за тези новооткрити галактики. Може да видите как се виждат джетове. Това са релативистки джетове на газ, който газ и магнитни полета, който се изхвърля с скорости и близки до скоростта на светлината. Това, не че всички са една до друга така подредени квадратно, а просто така са ги направили в този случай. Но имахме една снимка, може би, с галактики, една галактика, галактиката Андромеда в различни дължини на вълната. Не знам това са газовете и топлината, които галактиките излъчват. Не, по-скоро интензитета на светлината. Да. Много често, когато работим с радионаблюдения, става въпрос за някакви много ниски температури. Тоест, ние не наблюдаваме директно черно тяло, да. Както нали, сме свикнали да наблюдаваме, а става въпрос за някакъв много, много студен или относително много студен газ. Или за много магнитно активиран газ, т.е. магнитни полета, които са свързани с електрични полета, с електрони. Понеже продължава да върви това видео, искам да ви кажа, не знам някой дали може да предположи какво е това. Има ли някой? Горят гуми. Добре, това е едно предположение. Звездообразуване, добре. Не, това е Слънцето, хора, на 77 мегахерца. Дължина на вълната, частота, т.е. Това са едни изображения с лофар, които аз направих наскоро, защото искам да изследвам как се развива или какво представлява структурата на короната на Слънцето. Короната на Слънцето, както знаем, е много гореща, но освен това тя е магнетизирана и има електрончета, които се движат наляво-надясно. Когато се движат, те излъчват светлина на радиочастоти. Тази структура, за да ви разкажа малко повече за това, с което се сблъскваме, може да видите един екран, който така минава от дясно наляво. Това е ионосферата на Земята, която на нас ни пречи, на много хора им е нещо интересно, което изучават, но това е един период на тихо Слънце, т.е. нищо не би трябвало да се случва. Ако го погледнете с оптичен телескоп, с ултравиолетов телескоп, с рентгенов телескоп, няма нищо да видите. С този изключително чувствителен радиотелескоп се вижда постоянно нещо, някакви блипчета, някакви неща се случват. Това са така наречените радиоизбухвания, които се случват, когато магнитните полета взаимодействат, но на по-малък мащаб на повърхността на Слънцето. Но тези излъчвания са изключително ярки на радиочастоти. Така че ето това е един друг пример, как изглежда тихото Слънце, така да кажем, в различни дължини на вълната, които могат да бъдат наблюдавани от лофар. Това е една статия, която с моя постдокторант пуснахме преди няколко месеца. Звучи гордо. От 25 до 79 мегахерца на Слънцето. Това е Слънцето и как то изглежда. Малко размитичко наистина изглежда в долните най-низките частоти, но като си направим още по-голям телескоп, ще се вижда по-добре. Така че трябва да дерзаем само и за това мисля да помоля отговорните институции да ни дадат повече пари. И ако ви харесва, кой? Говорете, както се казва, с вашия депутат. Изключително гъвкав телескоп. Повечето телескопи, които оптични телескопи, ако наблюдаваш с него някаква галактика, не можеш да го завъртиш да наблюдаваш Слънцето. Нали? Докато в този случай ние можем да правим всякакви такива неща, т.е. може много различни наблюдателни задачи на различни обекти. Да решаваме. Да, като те си работят, не е задължително да впрегнеш всичките тези антени, които са разпространени в Европа, за да наблюдаваш нещо. Точно. Локалната, която също е в България, може си е радиотелескоп сам по себе си. Абсолютно, да. Значи, този радиотелескоп си има, както всички големи такива инфраструктури,
една програма за наблюдение, където ти кандидатстваш за наблюдение и така нататък. Но ако имаш собствена, за да можеш да ползваш целият телескоп или част от него, но ако имаш собствена станция, ти имаш гарантирано време, поне 30-40% от времето можеш да правиш каквото искаш с нея. Това съм, само да кажем, това са други примери на по-ярки вече избухвания на Слънцето, като изображението в оранжево отзад е самото Слънце в ултравиолетови лъчи. Всъщност дадено за контекст, за да видим откъде излизат радионаблюденията. Всъщност мисля, че е важно да кажем, че на тебе Слънцето ти е слабост и така ти е особени изследователски интерес ти е насочен на там и с теб имаме и събитие конкретно за Слънцето и за Слънчевата корона. Да, може да го гледате в YouTube, subscribe, like. Всъщност така се заинтересувах от, да, от астрономията, когато правих постдокторантура в Смитсониан. Се оказа, че има интерес да се развива с един друг радиотелескоп, който е в Австралия, но малко по малко започнах да работя. После, когато се прибрах към България, си казах, абе, то тук има някакъв друг много готин радиотелескоп, дайте да опитаме нещо да направим. И така, индивидуалната станция ние може да я ползваме за наши си наблюдения. С индивидуална станция не могат да се правят изображения толкова лесно, както с целият интерферометър, но сега е момента да кажа, че в момента върви един много голям технологичен апгрейд на LOFAR телескопа с нов хардуер, който позволява да се наблюдават примерно два обекта едновременно. Все едно да си разцепеш телескопа на две и да го насочиш в две различни места. Такива подобни неща могат да се правят, който ще позволи и още повече гъвкавост на тези индивидуални станции. Примерно да използваме различните антени като индивидуални мини-станции и да комбинираме по този начин сигнала. Всъщност, това е една от причините ние да работим с колеги от Техническия университет София. Там има много добри експерти по антени, които правят някакви страшни щуроти и могат да ни помогнат да развиваме допълнително тези неща. Допълнително да спомена, че нашия консорциум, който се казва LOFAR-BG, в него участват Технически университет, да, това е нашето готино лого, един мой приятел Антон Робов, дизайнер, го направи. Технически университет, Софийския университет, Шуменския университет и Института по астрономия, като идеята е да се разрастваме и да развиваме все повече нашата дейност. А това предизвикателство ли е от гледна точка на финансиране и инфраструктура, тъй като отново, жица и стереопор, нали, това, което показа, не звучи като да е, нали, да е нещо, което не изисква особено средство. Стереопор е патентован, така че е малко различно, само да кажа. Ами да, естествено, една такава станция струва от порядъка на 1 до 2 милиона евро. Което това, отново са... Което нищо не е, разбира се, да. За нашата държава. Ще стоим на тъмно от деца, вика, и на студено една седмица, готова работата. Да, естествено, но то не е само да си купиш хардуера. Нали? Ние в момента работим по един европейски проект, който е, казва се Stellar, който ни сближава с други институции, които вече имат много опит. Т.е. става въпрос за едно ноу-хау, което се гради в продължение на години, да намериш хората, да ги обучиш, да им вдъхнеш интереса към обекта. Радиоастрономията е малко по-различно от традиционната астрономия. Не получаваш едни фотончета в CCD-то и веднага да излиза изображение. Трябва да се потруди, за да получиш такова изображение. Така че има сериозна инвестиция в хора, която трябва да се случи. И може би по време на дискусията ще говорим, че всъщност трябва да има предвидимост и повторяемост и развитие на тая цяла система за финансиране, но основата е всъщност хардуера и това да се свържим. Има някаква годишна вноска, която е за опериране на целия масив, за да може и ние да го ползваме целия масив. Ние имаме гарантиран някакъв брой часове, не е толкова голям, мисля, че 30-40 наблюдателни часа с целия телескоп. Да.
Но разполагаме с страшно много време с нашата си станция, с която може да направим много неща наистина. Да. Струва ми се, че на цената на колко? 7-8 до 10 апартамента в Манастирски ливади се струва инвестицията, нали? в днешно време. Звучи абсурдно. Имаше нещо друго за показване или да преминем към дискусия? Исках да ви покажа, може би, как ще изглежда нашата станция. Да. Има една анотирана снимка, където е описано, може би... А, добре, супер. Долу в ляво може да видите как ще изглежда. Значи, ето, ще имаме едно такова поле с жички, които... Това е, между другото, една от причините да сложим тази станция до Роженската обсерватория, че трябва да си я пазим и да си я гледаме. Що не изкупаете ров? Има доста жици, кабели и така нататък. Електроника, да, може и да го запалим по някакъв начин. Но отляво виждате нискочастотните, по 96 антени, отдясно са високочастотните и от всяка една излиза един коаксиален кабел в едни огромни ровове, които стигат в този контейнер, където има един мини суперкомпютър с GPU-та, атомен часовник, защото трябва много точно да знаем кога са записани сигналите. И оттам по оптичен кабел всичко тръгва към Грёнинген в момента, към свръхизчислителния център, който събира всичките сигнали и ги обработва. След това тези сигнали отиват към един архив и вече който иска може да си дърпа данни и да си работи с тях, което пак не е толкова просто нещо. Ние в момента, аз съм много щастлив, че започнахме едно партньорство с Discoverer. Може би сте чували за суперкомпютъра, който започна да работи наскоро. В България, в техпарка, в момента тестваме различни алгоритми, различни пайплайнове за обработка на тези данни, защото те са страшно много. Говорим за терабайти на ден и така нататък, което, нали, ти се завива свят и със сигурност трябва да има машини, умни машини, машинен интелект и така нататък, който да обработва всичко. Да това помага, да. Няма как, ние няма как да запазим всичките тези данни. Но какво друго мога да кажа? Нещата се развиват. Почти сме изкупили целият терен, който ни е нужен. Проектираме как ще го направим. И очаквам до края на 2025 година да започнем наблюдение с нашия си радиотелескоп. Изключително интересно. Планираме от следващата година да започнем и стажове в Института по астрономия, където хората да се учат как се прави радиоастрономия. Ще имаме също така през април, май и юни 3 школи по радиоастрономия, които са отворени за всички. И хората с по-сериозен интерес, предполагам, не знам дали всички вие искате да се занимавате с това, защото да стоиш всеки ден пред компютъра, нали, си е работа. Но, ако имате интерес, свържете се с нас. Сайтът е lofar.bg и там може да получите повече информация. Супер! Камен Козарев, дами и господа. Стой тук. Да остана тук. Не, не ставай. Стой там, където си. Искам да извикам Иван, къде отиде Иван. Иване, заповядай на сцената, можем да започнем директно с дискусия, тъй като имаме немалко въпроси и продължават да постъпват. Заповядай тук в центъра. Ами, добре, тъй като днес е нощта на учените, говорихме си за нещата, с които вие се занимавате, но може би един генерален въпрос като за начало тук е нужен. Сега ти, Иване, ти приключи твоето изложение с идеята, че някои от всичките тия свръхбогати хора си строят един вид, нали, техните vanity project, нали, на суетата. Така може би дават повече обещания, отколкото реално могат да изпълнят. Та, ако говорим за публичния имидж на науката, често пъти може би най-ефективният инструмент за провокиране на интереса на хората е действително да се въртим около един такъв тип митология. Примерно, ако говорим за радиоастрономия или за астрономия по принцип, дайте да гледаме на там, защото ще видим друга цивилизация. Когато говорим пък за, нали, за твоето направление, нали, дайте тук пък ще излекуваме, това е панацеята на всичко, ще станем киборги, ще се свържем в Hive Mind и прочее, и прочее. До каква степен такъв тип митологизиране всъщност работи в полза на науката и доколко всъщност вреди? Как мислите? Ами, зависи. Зависи всъщност... Ако позволиш, ще те докосна по платонически начин. Да. Окей, всичко ли е наред? Да.
всичко беше прекрасно, така. Ами, значи, зависи. Вдъхновява много млади хора да се занимават с науката. Аз, примерно, няма да отрека въобще, че подобни такива сайбърпънк сюжети, нали, ме насочиха към такава сфера. Също, нали, чисто естетически, нали, на образа на такива твърди импланти с прави, нали, черти, метали, които са, нали, в контакт с някаква такава абстрактна мека тъкан, нали, просто визуално като картина ми харесваше и това ме вдъхнови. Mm-hmm. Нали, вече в другата крайност е, нали, може би фалшивите очаквания, които се създава у хората, и то когато тия фалшиви очаквания почнат да придобиват някакви измерения, нали, дистопични на неща, които са така дистопии, които са толкова далече от нас технически, че ако са, ако отблъскват хората, то спират много-много положителни развития преди дори да стигнат в реалния ни кръгозор. Значи, примерно, все едно ти да се притесняваш, че един ден Hive Mind ще командва хората, нали, да ходят към Меркурий вместо към Марс. А ние сега, нали, се опитваме да направим импланти, които, нали, да могат да помагат на хората да хванат чаша, нали, да пият. Да. В смисъл, нали, говорим за съвсем различни... Да. Това фокусиране малко върху някаква иллюзорна цел всъщност ни отвлича вниманието. Точно, от пътя, който в случая е по-важен, да. Нали, да. До някаква степен. Да, но в същото време пък е много лесно да се направят първите стъпки, т.е. да не се фокусираш върху, да кажем, това да видиш извънземни или има ли извънземни, или да станеш киборг. Но, примерно, можеш да си купиш телескоп да наблюдаваш планетите, нали, или да правиш някакви биохакове и някакви такива неща. Аз не знам, много хора в България, не много хора, но да кажем, че има голяма общност хора, които се занимават с писане на софтуер. Много ми е интересно на мен какво ги е зарибило да го правят това нещо. И предполагам отговорът е компютърните игри, нали? Нещо, което е някаква стъпка нататък. И ти си казваш как става това, много ми е интересно и малко по малко се увличаш. Трябва да сме наистина внимателни, както Иван каза, че не трябва да прекаляваме с тази визия, но да можем да подадем следващата стъпка на хората, така че те малко по малко да се развиват. Да, да, все пак да отворим някаква врата, като внимаваме и с двете крайности, да, да. И с обещанията, и пък твърде мрачните представи именно, за това какво се случва. Иначе астрономията е много лесно, защото само си казваш, а какво има там? Нали, и си вече закачен. И гледаш, да. А пък и то, предполагам, нали, има някакъв естествен процес, при който, нали, вече навлизайки и правяки първите стъпки в някаква наука, независимо какво те е вдъхновило, вероятно тая романтика много бързо си заминава и човек бързо осъзнава, че, нали, това, за което е влязал, може би не е точно същото нещо, но пък започва да обича процеса. Ами да, всъщност точно това се замислих, значи като стана въпрос сега за... Нали, за обещанията и за реалния път. Защото, примерно, моето ежедневие какво представлява? Значи, аз, нали, говоря за тия теми, за импланти в мозък и така нататък, но моето ежедневие е чисто инженерно. Значи, примерно, аз се занимавам с различни материали, примерно силикони, разни биосъвместими, и аз забърквам силикона, слагам го в печката сутринта, пече се 4 часа, вада го на обед, стана ли като гума, абе, не е много като гума, малко е като крема сирене, айде на другия ден следващата. Забъркваме пак, нали, малко сменяме пропорциите на компонентите, печката, 4 часа. Иначе киборги и импланти. Киборги и импланти, нали, един ден, нали, но ежедневието, нали, за всеки, така да се каже, за всеки, нали, итерация, за всеко доближаване на една малък квант от тия киборги. Нали, има много невероятно такива злободневни всъщност, нали, дисциплини, които, нали, хората ги подценяват и са може би скучновати на пръв поглед, но това са... Да. Нали, нещата, които са нашето ежедневие. Той в астрономията със сигурност е така. Има доста седене, чакане. Аз първо да питам дали не може един телевизионен канал да се направи като Kitchen TV или нещо такова. Инженери пекат силикон. 24 Science, това е супер идея. Друга идея съм имал. Значи, понеже, съвсем, и това съвсем сериозно. Значи, понеже има много такива, нали, антивакс, антинаучни, нали, настроения, да се направи просто... Взима се едни екипи от 5 човека, да кажем, наукофоби си, каквито и да е, дава им се един научен ръководител и се слагат в лаборатория. Викат, айде, до края на тази седмица трябва да клонирате този протеин, примерно.
и печелите 20 000 лева, да кажем. И нали, всички тия методи, които те мразят и не виждат, просто нали, са принудени да ги ползват и да се убедат от тях. Нали. Когато има нали, такъв, нещо, да. Такъв залог, ето, нали, това бих го гледал аз по цял ден. Да, но съвсем сериозно, всъщност, това, което и ти описа, е може би някаква по-крайна точка на развитието в науката. Ако не сте се занимавали, общо взето започва с този вау ефект, навлизаш, правиш няколко крачки, виждаш колко е широко всичко, продължаваш и в един момент започват да се стесняват нещата, защото дълбочината на знанието става доста голямо и ти, за да разбереш много за дадена тема, няма как да знаеш същото количество информация за някоя друга тема. И всъщност докторантурата какво е? Моя ръководител това го правеше, рисува ти един кръг и ти казва, това е количеството на човешкото знание, след това тук правят една пъпчица, това е информацията или знанието, което ти ще допринесеш за развитието. И всъщност малко по малко много хора дълбаят. Да. Ти създаваш дребна частичка от пъзела. Вече няма го времето на Нютон, в който нали, ти не направиш бинг-бенг откритие. Да. Или... Абсолютно, но идеята е, че ти не започваш от първата крачка до седене пред печката нали, или пред компютъра по цял ден. А има едно такова развитие, което естествено на теб трябва ти е интересно да придобиеш интерес към жаждата за познание, към целият процес. Да. Сега предполагам, че като във всяка друга професия, човек основното нещо, което го движи в труда му, нали, тук малко може би така марксистски постулати, нали, но нали, важен е продукта на твоя труд. И ако ти си много отдалечен от продукта на собствения си труд, ти не изпитваш и някаква форма на удовлетворение. Що се отнася конкретно до това, ми е... Интересно ми е, очевидно, учените до голяма степен са движени от чистото интелектуално предизвикателство да откриеш, да го щупиш този проблем, да разгадаеш тази задача и така нататък. Да. От гледна точка на твоята практическа работа, поне аз интуитивно може би схващам. Нали? Тук говорим конкретно за лечение на заболяване, директно да се помага на хората, но в по-абстрактни дисциплини като астрономията, какъв е практичният продукт тук? Нали? И има ли го този проблем при вас, че или конкретно в фундаменталната наука, така да се каже? Значи това според мен е съвсем различен въпрос от плода на твоя труд. Значи, плода на нашия труд са статии. В астрономията аз се замислих за аспекта между чистата наука и инженерната част. В астрономията ние сме доста близо до чистата наука, т.е. насочваш телескопа, правиш снимка, имаш изображение, анализираш, публикуваш статии. При вас е доста по-сложно. Не мога да си представя хората, които работят по експериментите в ЦЕРН, през какво преминават. Значи ти целият си научен живот можеш да прекараш в дизайн и изработване на някакъв експеримент, който може да не тръгне. Това аз не мога да си го представя. Така че аз гледам нещата, нали, има естествено това, което ти каза, за какво отиват парите на данъкоплатците въпроса, естествено. Но има и тая част, където плода на нашия труд, от наша гледна точка, е точно това знание, до което ние достигаме доста бързо, специално в астрономията. От гледна точка на практичността, може би, ако това имаш предвид, то специално в радиоастрономията тя е много близко до технологиите. И там няма никакъв проблем. Има big data, има радиокомуникации, инженерни неща, изкуствен интелект все повече навлиза, когато има big data. Те върват ръка за ръка нещата. Така че да в слънчевата физика това, което ние плашим, понеже говорихме за това нещо, и така си изкарваме парите общо или си искаме парите, казваме, ако и ни дадете пари да изследваме активността на Слънцето, ще избухне Слънцето, ще унищожи всички тук, така че нали, дайте ни пари. Така че тя е също доста приложна наука. Да. Да. В интерес на истината, между другото, аз нали, понеже работя с все пак такива импланти,
и наличате такава литература за чуждо тяло в черепа, реакция към него. Обаче нищо не ме изпълва с такъв екзистенциален ужас, като просто астрономията, значи като за човешкото незначителност пред тия небесни тела. Това ме парализира просто от страх и не мога да го чета. Докато аз е бамбукова клечка влезла на някой през орбиталната кост. Е, голям, нали, стават такива работи и мало да става, нали, смисъл. Докато да. А иначе по-скоро малко по темата, нали, за плода на труда и, нали, аз до някъде гледам абстрактно на това, но, нали, за мен е голямото удоволствие да съм първият човек, който е разбрал нещо, нали, колкото и тривиално да е то, нали, вълнуващия момент е, че аз никой до сега не е разбрал това, което аз съм разбрал. И всъщност, нали, в тече, нали, вече в годините, в които аз все пак, нали, имам някаква кариера като учен, това е каквото всъщност трябва да мотивира човек, за да стане учен, поне според мен, защото има, нали, чисто такива практически стресове в лабораторията, дали няма да се удари ток, дали няма, нали, нещо да се опръскаш с някаква киселина, нещо подобно, така че, нали, такива неща човек трябва да издържа на тях, кариерни стресове, дали ще е успешен експеримент и така ли не, както, нали, някакъв екстремен спортист, нали, трябва да потискаш тия страхове и притеснения в името на, нали, на плода на твоя труд. А от друга страна, какво получава обществото от това? Това също съм си го мислил много, нали? Защото, както казахме, нали, има големия кръг на знанието, в който в рамките на докторантурата това оригинален принос към човешкото знание, за което човек я получава, това култивира едно много особено умение в един определен сегмент от обществото, който винаги е много нужен. Това е умението да се създават нови знания и те да се анализират. Значи, ако мога да направя най-така грубото сравнение, човек като става музикант, нали, дали ще е класически музикант или, нали, джаз музикант, трябва да може да, нали, голямото мерило за това е дали може непозната партитура да ти я дадат и да изсвириш просто трас или, нали, по слух. И същото е, нали, по същия начин се става учен, да ти дадат неразгадаван, непознат проблем, може да не е много труден, може да е много труден, но ти без, така да се каже, без мрежа за безопасност, без разчитане на знанията от предишти, да мога да кажеш, да, всъщност този процес работи по този начин, това е каквото е тук, нали, същността на нещата. И това е, нали, важно умение за всяко общество, да има резерв от хора, които го умеят това нещо, нали, независимо от сферата, дали това ще е медицина, дали това ще е астрономия, дали това ще е политология, социология и така нататък. Добре, едно от нещата, които притесняват хората, що се отнася до науката и до технологиите като нейен продукт, е това какво правим аджаба с тия технологии. Има тук немалко въпроси, свързани с, нали, с имплантите. Има и известни страхове, вече малко може би провокирани от Лилица син и... Не точно. Нали, но има страхове от антени, има страхове и малко по... така широко мащабни от типа на абе, дайте да си мълчим и да не гледаме и да не излъчваме много неща в космоса, защото някой ще ни види и ще дойде. Имате ли вие някакви подобни съображения, що се отнася до, нали, до конкретните неща, по които работите? Предполагам, за имплантите отговора е малко по-лесен, тъй като там проблемите са до някаква степен очевидни. Нали, очевидният въпрос тук е, който, нали, се задава от публиката, могат ли те да бъдат прегнати за контрол на върху хората? Иронично, защото ние вече сме под тотален контрол. Нали, и също важи, може би, за астрономията и за... Нали, как ги адресирате вие вътре за себе си тия проблеми и как най-вече да ги адресираме от гледна точка на опасенията на обществото? Ами, окей, значи ще започна с моята сфера, нали, за имплантите. Значи, първото, което е, нали, като за всяко медицинско устройство, нали, човек трябва да има някаква увереност, че, нали, науката работи, че материалите, които слагаме, не са по някакъв начин вредни. Нали, това си е до някъде установено вече като дисциплина. Нали? Има контрол, има регулации за такива неща. Има специалисти, които на това е тяхната кариера, да се осигурят, че тия неща са безопасни, че те са тествани и, нали, затова съм с чиста съвест. Ако тръгнем за по-абстрактните, нали, страхове, дали един ден ще мога да се контролира по някакъв начин населението или съзнанието или такива неща, ами, значи, практичността на нещата ми държи моята съвест много чиста, нали, за тази сфера. Защото, примерно, сам, нали, постави телефона тук на плота и това може да контролира хората много по-ефикасно. Аз получавам push notification и от Google за всякакви новини, които да ме настървяват или нервират. Нали, съответно, мога да манипулират хората по този начин без никакви импланти. Може също така телефона сега да ни слуша, че тук си говориме, примерно, с
с тебе на български и някой да не му харесва, че тук се говори български език, да кажем. Това пак няма никакви импланти, нали? Смисъл, може човек да таргетира всякакви групи от населението, дали за пропаганда, дали за турмоз, дали за всичко, изцяло с технологии, които имат, нали, които вече съществуват. Фейсбук. Фейсбук и каквото и да било, нали? Смисъл, може, да. Нали, този Рубикон отдавна е пресечен, нали, без нито една жица да е вкарана по-аналогов в такова по-аналогов, да. Така че да. Аз се замислих в нашата сфера. Значи първото нещо, което ми хрумна, беше някакъв зъл астроном, който ще изнаблюдава цялата Вселена, но после се замислих, че ако си насочи телескопа надолу, нали, отива към воейорство работата. И всъщност, нали, това може би е страха, че големия брат наблюдава. Сега това не е точно нашата сфера, защото ние може сме голям брат, ама насочени към марсианските микроби. Да. Не знам, така че малко по-безобидна е нашата. Даре, но ти спомена, че сега покрай Рожен, не знам дали имате действително такива проблеми, но имаше и няколко статии излезли за... не мога да се сетя за каква, за вятърните турбини, например, че дайте да не слагаме вятърни турбини, защото ще се случат хиляда неща с главите ни. Имате ли същия проблем, имайки предвид, че говорим за антени, което е автоматично тригърва хората? Със сигурност имаме чисто инженерно проблем с вятърните турбини, защото произвеждат страшно много радиошум. Нали, от тази гледна точка. Освен това, фотоволтаиците, ако не са направени както трябва, също могат да произведат страшно много шум, но ние не излъчваме. Нашите антени само приемат. Нали, това няма как да облъчим на никого картофите или каквото и да нали, не е 5G. Да, не е 5G клетка. Всъщност да, то е просто трябва да въртнеш на обратно ключа, нали? Да. Но верно ли е така? Добре. Не, няма как да стане това нещо. Така че не. Напразни са вашите опасения. не знам, опасения винаги. Добре, като си говорихме, нали, говорихме си за обещания. Нека все пак да хванем вашите две сфери и да видим кои са, поне вашата естествено лична гледна точка, кое във вашата сфера в следващите 10 години вие бихте счели за най-голямото постижение за последното десетилетие? Знам, че ви поставям малко в времеви луп, нали, странен, но как изглежда най-голямото нещо, което може да се случи с технологията, с която разполагаме или ще разполагаме в рамките на едно десетилетие. Нали, в областта на биотехнологията, ако щеш ли биоимплантите конкретно и в астрономията. Ами, значи това аз просто очаквам да бъде моят момент, където ще кажа на всеки ще му стигнат 640 килобайта и повече няма да му трябват. Нали, на 2020 година аналога. Но може би моята преценка за това е да има клиничен такъв имплант, който да записва и да контролира някакво устройство. Било то, нали, може да не е нещо толкова драматично, като, нали, човек парализиран от врата надолу да може да контролира цял робот, но определено надежна, функционираща клинична система, която да интерпретира хронично за дълъг период от време сигналите от гръбнак или от мозък или от периферен нерв и на база на това да извършва някакви действия. Дали това ще да стимулира някакъв вътрешен орган или дали това ще да управлява примерно протеза за конкретна става. Това да бъде нещо клинично и така сравнително рутинно, да има хора, нали, по улицата да можеш да ги видиш нещо подобно, нали, тук-таме. Това за мен ще бъде феноменално, ако стане следващите 10 години. Само една скоба да отворя, тъй като има и такъв въпрос в момента. Има ли всъщност пациенти, които клинично се тестват за Паркинсон е конкретно въпроса? За Паркинсона, да, има, значи, те са вече, нали, даже ако не се, значи не искам да бъда цитиран конкретно, защото, нали, не съм съвсем навътре в нещата, как се дадат в България, но, нали, проверих предварително и видях, че има, нали, интервюта с специалисти неврохирурзи в България, които са правили такива операции, са поставили подобни устройства, нали, и в смисъл, примерно в моят университет, лекциите по биоелектроника, нали, моя ръководител ги води, той, нали, вкарва пациент-доброволец, който прави същата демонстрация, нали, смисъл, има такъв имплант, изключват го импланта, треморите започват, импланта го включва и треморите, нали, приключват. Въпросът е има ли кохорти от пациенти вече да се тества на
мащаб. Да, в мащаб, това е вече клинично, това няма тестове, да, това е одобрено всичко. А другите такива записвания, те са вече експериментални, нали, индивидуални такива програми с по няколко пациента. В моята област, аз понеже като по-тясна специалност се занимавам с изследването на хелиосферата, т.е. сферата на електромагнитно въздействие на Слънцето. Моята огромна надежда е в развитието на наносателитите, които да разпръснем из цялата Слънчева система за изследване на слънчеви изригвания, на радиоизлъчвания от планети, на комети отблизо, това, което се случи с Филе, нали, да не се случва повече, но неща като Розета. Защото в момента цялото познание, което имаме за Слънчевата система, се базира на едни точкови наблюдения, т.е. някакъв сателит, който е минал от някъде за някакъв период от време и всъщност има конволюция на времето и пространството. Тези наблюдения, които ние получаваме, са сателита е бил там, слънчевия вятър е минал, сателита пак е, нали, той се е движил, не е стоял на едно място, той не може да стои на едно място, но ако имаме много голям наброй малки, ефтини, отново се връщаме, нали, на инженерно и чисто парично измерение, сателити, които са свързани помежду си, нещо, нали, много груба аналогия с Starlink на Илон Маск, да кажем, макар че астрономите го мразят, защото им свети супер много. И, нали, на вас пречи ли ги това, между другото, на радиотелескоп? Да, разбира се. Да. Разбира се, да. Те излъчват, те са метални, нали, прецаква цялата работа. Но това за мен е нещо изключително. Да могат да се използват наблюдения от много различни точки, които да анализираме по някакъв такъв умен начин, за да разберем повече. Защото сега наистина всичкото знание, което имаме, е доста откъслично от някакви сателитни мисии. Тук и там и нали, не. Естествено, с помощта на наземни средства като LOFAR. Да, да. Не знам доколко е вярно исторически до някаква степен със сигурност, че така трудните времена, сега тук използвам излишен ефемизъм, може би, нали, но във времена на война и криза, се получава един така тласък на науката или на инженерните науки. Сега тук си говорим за един по-локален конфликт, нали, не аналогията с Втора световна война и тогавашния пик на различни технологии, може би не е много подходяща. Но предполагам, въпросът ми тук е, вярно ли е това, че трудните времена по някакъв начин катализират това публични средства или изобщо да се инвестира малко повече в науката, защото трябва спешно да се адресират съответните проблеми. Няма нужда да ги изреждам. Нали, тук имаме климатични промени, COVID, ако щете, нали, в развитието на медицината. Факт ли е това или по-скоро в мирно време науката така най-много процъфтява? Как ви се струва? Ами, веднага правим аналогия с газа. Нали, газа в момента е много важен и хората започнаха да мислят какво да, с какво да го заместят. Нали, веднага тръгват технологии и така нататък. Наскоро четах, че се правят много проучвания за това как да не бъдат толкова енергоемки определени производства. Нали? Това са най-простичките неща. Но естествено, ако управляващите, ако хората, които правят план, стратегии за развитието на държавата цялостно, имат глави на раменете си, те биха инвестирали в наука, в нови технологии. На Запад, в кавички, това се прави по един много саморазбиращ се начин. Наскоро говорих с Мартин Вечев, който може би знаете, той е един основателя на Insight, основният човек. И той ми разказа за ETH Zurich, че там хората не говорят за тока и така нататък, нали, дали е студено в кабинетите си. Хората се занимават с наука, има екип, който взима тези резултати и започва да работи по развитието на технологии, базирани на науката. И това продължава. Тоест една много добре смазана машина, която просто се подпомага
финансово, да кажем, от държавата или от частни донори или инвеститори дори, не е нужно да са донори. Да. Сега, естествено, няма да изненадам никой, като каза, че в България това все още не сме стигнали до там. За съжаление, се занимаваме с доста битовизми, ние учените. Имаме нужда от малко още подкрепа, за да можем да стигнем до някакво такова ниво, в което да се фокусираме върху нашата основна работа, не да ходим да преговаряме с селени за ниви, нали, някакви такива неща. Да. Ами, значи аз може би ще изкажа една леко така странна, да не кажа радикална, нали, позиция, но, нали, относно на оригиналния въпрос, всъщност дали науката се развива по-добре в, нали, така спокойно да го наречем време, нали, време не форс-мажорно, извън всякакви такива обстоятелства или, нали, така напрегнати времена, да ги наречем най-общо и ефемистично. Ами, според мен аз бих направил следната аналогия, значи тя много има много обем, много процъфтява, когато има, нали, така времена на юбилей и на харчене на пари, но реално големите приноси в каквато и да е сфера, поне по мои такива, нали, дилетантски наблюдения, аз не съм историк, не съм социолог, но те идват, когато има много силен екзистенциално заплашващ натиск върху някакво общество, било то човешко, континентално, нали, държава или като цяло човечеството, но недостатъчно силен натиск, че напълно да елиминира, нали, това общество. Значи, всъщност, ако мога да направя една друга аналогия, това е както беше с мерките и COVID-ваксините и самия COVID-вирус. Значи, човечеството хвърли огромни усилия да потиска, нали, разпространението с ваксини, с такова, но, нали, тя природата си, нали, намира достатъчно такова процеп, през който да продължи и да се развие. И по същия начин, нали, над обществата, като тегне някакъв натиск, компонентите, нали, от науката, било то като проекти или като персонал, или като не само науката, като цяло общественото развитие, нали, нещата, които така максимализират престижа и максимализират показността, те чисто за цел за оцеляване биват пренебрегнати за сметка на това, което дава най-сигурните шансове за оцеляване. Така че, нали, колкото и така леко, жестоко и радикално да звучи, мисля, че такива критични обстоятелства понякога действително форсират много развитието на обществата, било то научно или каквото и друго гледна точка. Да, може би когато има конкретни кризи, се търсят конкретни решения, така че не е задължително цялостно развитие на науката. Да, точно. Да. Просто, нали, процъфтява. Да. Абе, не знам, ние покрай COVID малко тук се надявахме, нали, че по някакъв начин престижът на науката и на докторите имаше някакъв моментен пик там, нещата са малко синусоида, ама май престижът на учените не се покачи особено, но то пазе, че обратното стана. Да, вие станахте още по-големи злодеи. Добре, няколко конкретни въпроса. Конкретно в твоето направление, тъй като... Нали, когато говорим за кризи, има някои скрити кризи, за които не се говори. Да. Сигурно с психичното здраве е един такъв изключително важен проблем. Нали, въпросите тук гравитират около това, кой може би е най-обещаващия подход за лечение на тези заболявания. При положение, че, нали, наясно сме, че това не е точно твоята дисциплина, но ако трябва да го сведем въпроса малко по-конкретно, технологично ли според теб ще е решението, или ще е по-скоро, как да кажа, биохимично, ако щеш? Да. Това е доста, значи, доста интересен въпрос, защото то не са само тия, нали, не са само тези, нали, подходи. Значи, естествено, има импланти, нали, които се правят, сега се пробват за депресия, за хронични такива, нали, състояния, много екзистенциални депресии, нали, тежки. Има, нали, фармакологични терапии, които, нали, явно вършат някаква работа. В смисъл, хора, които са, нали, с тежки шизофрении, такива психози, нали, стават стабилни, като пият такива лекарства. Верно, имат странични ефекти и така. Но, нали, има и чисто обществени вече мерки, нали, особено за по-такива, нали, не говорим за психози, нали, но за депресии, за тревожни разстройства, за такива неща, нали, те много зависят от средата на човек. И, нали, има такива дебати в, нали, между самите учени, нали, нашата среда, как да бъде по-така щадяща интелектуално. И, нали, ако можех да дам някакъв точен отговор, мисля, че, нали, нямаше да съм... Нямаше, нали, да правя наука на това ниво, на което го правя, щях, нали, да съм много по-реномиран психолог. Нали. Това е доста сложен и екзистенциален въпрос, на който поне аз и
не знам много хора да могат уверено да кажат, искрено и уверено да кажат, да, това е решението, всички трябва това да приоритизираме. Да. Ти все пак печеш силикон в пещ. Аз пека силикон и в пещ и правя електрохимия сам. Моля ви се много, нали, да не прекаляваме. Пък било да. В Кеймбридж. Ми така да. Да. Няколко конкретни... Да, искаш да кажеш нещо, извиня. Само да кажа, че може би едно много... Един много лесен хак е просто да бъдем физически активни. Mm. И това според мен много помага на психическото здраве, да. Също така. Да, че по някой път много се фокусираме върху. Да, много се фокусираме върху технологични решения, при положение, че има някои неща, които са ни много, много близко. Тук един от. Гостите тук спомена и неща като псилоцибин, нали? Неща, които са били хилядолетия, от хилядолетия ги ползваме, да. Но вече пък демонстрират някакви така, да, резултати. Това е черешката на тортата. Точно така, да. Че въпросът е, че не е необходимо винаги да търсим алтернативни решения, просто може да се вгледаме назад в миналото, за да ги открием. Няколко конкретни въпроса и в твоята сфера. Казахме, че разстоянията тук са ключове, за да получим някаква резолюция. Значи ли това, че ако си представим LoFAR на глобално ниво, ще получим по-голяма резолюция? Запетая, ако пък ги изведем в космоса, били работило още по-добре? Да, разбира се. Значи, първо, на глобално ниво вече съществуват такива мрежи. Казва се Very Long Baseline Interferometry. Един пример за това е Event Horizon телескопа, който откри тези директно заснеха черните дупки в ядрата на галактиките. Mm-hmm. Така че това се прави, VLBI се прави от десетки години, в Европа също се прави. Така че да, това е така. Какъв е проблема? Отново отиваме до техническите проблеми. Първо, трябва да имаш достатъчно точни часовници, естествено. Второто нещо е ионосферата. Значи ти можеш да си измериш, всичко опира до това да знаеш много точно къде са ти антените. В зависимост от частотата, на която наблюдаваш. Но най-големият проблем е ионосферата. Защото ионосферата е различна. Все едно да наблюдаваш Слънцето на едно място и да има облаци. Тук, там да е слънчево. Нали? Тя много може да повлияе на качеството на наблюденията. И понеже ти искаш да събереш сигналите, ти искаш да си сигурен, че си наблюдавал по един и същи начин от различни места този обект. Затова, естествено, в космоса, където нямаме такъв проблем, и ако можем да подсигурим съвсем точно позициониране, което вече се развива с разни лазерни комуникации и така нататък, това се прави, правят се такива технологични демонстратори, тогава няма никакъв проблем. Между другото, в момента се разработва първата такава мисия на НАСА за наблюдение на Слънцето, което ще се състои от 6 кюбсата. Което е за мен лично е невероятно. Едно на ръка, че кюбсатовете са нещо много популярно, все по-популярно става и за наука, но от друга страна е невероятно, че отне толкова много време да се стигне до там. Защото ние в България, не знам дали знаете, но си имаме компания наша си, която прави български кюбсатове и те в момента планират точно изстрелване на такива констелации. Така че ние с малко помощ бихме могли да разработим подобна мисия, която да бъде изстреляна в космоса. В космоса няма ограничения, може да си ги ориентираш както искаш сателитите, особено ако не обикаля, ако са в междупланетното пространство. И тогава може да направиш един огромен интерферометър. Ако е по-сложно, в момента хората вече мислят за Луната, особено за тъмната страна на Луната. Или зависи какво, ето тук е една идея. Но това е за индивидуална чиния. Може да се разхвърлят по същия начин антени из цялата повърхност на Луната. Там няма атмосфера. Естествено, трябва да се притесняваме за електростатични ефекти и така нататък, понеже Луната постоянно бива бомбардирана от метеорити, не електризира се и така нататък. Но това са чисто инженерни проблеми. Ако е инженерен проблем, не е проблем общо взето. И така че хората мислят много сериозно за това нещо. Така че да, отговор е да. Колкото повече, толкова. Има тук въпрос дали някой ден ще може да управляваме радиотелескопи с импланти, но това предлагам да го игнорираме това. Ако стигнем до там, директно може да разберем какво се случва с извънземните. Добре, и според мен вече
Не знам, може би си заслужава да се зададе този въпрос и да, и да видим и така и вашето мнение по въпроса, тъй като в няколко събития подред говорихме си за така много за бъдещето, за философия на науката понякога засягахме. И от така наши приятели физици, с които работим, се чува мнението, че науката в известна степен е, се намира в някаква стагнация, не знам дали е точната дума, но виждаме, че можем да говорим за технологичен прогрес, това е безспорно, но трудно можем да говорим за научен прогрес от гледна точка на, на фундаменталните принципи, чрез които ние разработваме тая технология. Мисълта ми е, че реално всички нови открития, които правим в момента, до голяма степен се базират на неща, които знаем от 50-те години, условно казано. Да. Че, не, че така и не стигаме до някакъв фундаментален пробив и че изглежда все по-необходимо да се влагат все повече и повече и повече средства, за да можем да достигнем до този момент, където да, така се каже, да счупим парадигмата, да сменим парадигмата и да направим квантов скок. Имате ли някакво мнение по тая тема? Как ви се струва? Ми, това е доста така екзистенциално, така като въпрос. Сега, какво значи парадигмен скок и каква промяна да очакваме? Значи, чисто философска, така да се каже, начина на придобиване на знание от епохата на там, от Ренесанса насам, не виждам какво би се променило толкова. Значи, формираме хипотеза, която ние изпитваме и след това променяме, отхвърляме или приемаме в зависимост от резултатите. Значи, този процес не виждам какво толкова може да се промени в него до голяма степен, от една страна. Действително, нараства все повече сложността и нужната от усилия, за да се правят някакви открития документируеми. Какво искам да кажа с това? Значи, ако искам да направя една публикация сега, стандарта за иновативност е много по-голям, отколкото даже беше преди 10 години, аз като бях студент бакалавър или като чета стари публикации. Сега това вече е до някъде артефакт на средата на финансирането, защото има групи, които събират все повече и повече ресурси, могат да привличат все повече и повече персонал, което да прави все по-впечатляващи и по-впечатляващи проекти, но това фундаментално не променя много процеса. Може да гледаме сега по-философски на нещата, защото философията на науката е развита от физици, както казахме, докато примерно би ли била същата философията на науката, ако е развита от химици. Защото да кажем, ако съм органичен химик и синтезирам някакви съединения, аз имам ли всъщност хипотеза, която изпитвам? Или то е по-скоро изкуство и инженерно такова предизвикателство да направя нещо? И това вече сега не виждам как е непременно свързано с развитието на науката или... За да го... Може би преформулирам въпроса, просто ще дам пример, който директно вземам назаем от Виктор Данчев, който е от тази компания, от Endurosat с Cube сателитите. Той каза следното. За да открием електрона са били необходими няколко стотин долара в една стая. Днес, за да откриваме нови частици, са необходими колайдери, които струват десетки милиарди. Да. Идеята тук е, че действително, за да успеем да надскочим Ньютоневата физика, съвсем условно казано, за да можем да стигнем до другите звезди, за да можем да станем мултипланетен вид, за да можем да се борим срещу човешката ентропия и да победим смъртта. За тези високи цели е необходима някаква смяна на парадигмата. Ами, това всъщност, ако мога да довърша, аз имам един познат, който изучава колапсите на обществата всъщност, чисто математически как обществата се сриват. И той сега изучава съвременното общество и неговата хипотеза е, че всяко общество си има сложност, която му носи някакви блага и част от тия блага се пренасочват, за да правят сложността, системата на това общество по-сложна, по-ефикасна, повече блага, повече сложност и този цикъл нараства. И вика, днешно време това се случва с технологията. Значи ние имаме все повече технологии. Значи с тия технологии правиме блага. Може да купаваме, имаме кирки, може да купаваме вече злато с тях. Айде, вече правиме много злато, правиме хубави компютри, дето могат да смятат машини. Сега с тия машини могат да купаваме злато от дъното на океана. И да, преди 100 години това злато то е било самородно от реката. Сега, за да имаш 1 кило злато да изкопаеш, трябва примерно да купаеш дълбоки мини. И в един момент стигаме точка, в която
тия ресурси, които влагаме, за да увеличаваме сложността на нашето общество, почват да стават, нали, не могат да се, във времето не са устойчиви. И, нали, всъщност това може би е края на обществото, както го знаем. Знаем ли сега? Да, мрачната прогноза. Какви приятели има. Аз съм приятел да гласува за Възраждане. Ако мога да... Не знам дали се чуваме обаче. Не се чуваме, момчета, какво става? Чуваме ли се? Дръпнаха ни шалтера. Спре. Не се чуваме изобщо, нали? Чувате ли така? Да, ами не чува така. Не ни свършиха батериите. Тъпно ще да кажа най-умното нещо. Еми, града. Сега, аз не. Нещо толкова гасна. Ти се чуваш. Аз чувам, бре. Да, ти се чуваш. Я свали и подай. Разбира се. Пъв гив. Да. Моля да ни извините за... Рискове на живото предаване. Трябва да си кажа. Да. Остане, няма ли да го свалиш? Ами не забрах, ще го свалим, ще го сменим. Ами дай направо да. Да, леко го. Такова и да го подай просто да може да се приведеш към него или не. Да, извинявай. Не, това е абсурдно. Не, това ще е полиция. Добре. Не, това е. Добре, окей. Явно нямаме представа какъв е проблема. Съблечи се кото, ако искаш и го свали директно и ще си го подаваме така. Опа. Супер. Добре. Чуваме се. Добре. Ти забрави ли си най-умното нещо за тази вечер или? Не исках просто първо да обобща това, за което Иван говори, че това е принципа на low hanging fruit, т.е. ниския плод. Когато правиш нещо и в науката, естествено това е вярно, най-бързите резултати ги, първо ги използваш тях, после тръгваш, нали, за някакви по-трудни неща, това е съвсем естествено. Така че и науката се движи по същия начин, както обществата. Да. И, нали, дали ще копаене на злато или да трябва да се трудиш повече, за да стигнеш до някакъв значим научен резултат, нещата са абсолютно същите. Не знам, нали, то е оптимум кога ще се достигне, но това е в момента. Mm-hmm. И за да се случват тези неща, трябва технологии. За мен нещо друго е интересно, че учените трябва да стават все повече и технолози в днешно време. Тоест, mm-hmm. докато преди беше достатъчно да разбираш примерно физичните принципи или нещо свързано с биологията, сега трябва да можеш да програмираш, трябва да можеш да работиш с компютър, Linux и така нататък, да подкарваш някакви машинари и всъщност трябва да учиш по-дълго, повече, mm-hmm. което доста усложнява нещата, нали? Mm-hmm. Тоест, за да се подготвиш, за да стигнеш до това ниво, на което ще правиш новите открития, ти отнема много време. А иначе в астрономията мога да кажа, че се случват някакви невероятни неща. Както споменах, тези изображенията на черни дупки, това е нещо вау, което, нали, не се е случило. Вече Джеймс Уеб започва да изследва атмосферите на екзопланети, което също е невероятно. Гравитационната астрономия е нещо изцяло ново, което го е нямало досега. Да. Така че нещата си се случват и във всеки един момент се пече новото откритие, но наистина трябва да се влагат повече средства, няма как да се случи просто така. Такива са нещата. Преди 100 години материала за Нобелова награда, сега сигурно всеки докторант може да го измисли това нещо, но това е и базата на знания, която придобиваме и като общество. Ами, момчета, освен да ви пожелая успешна работа за напред, тъй като ние всички тук стискаме палци, за да научаваме нови неща от вас и Бога ме най-вече, за да оцеляваме, нали, особено при във вашата работа. Така че благодаря ви и за това участие и ви желая успех. Аплодисменти за нашите гости. Благодаря ви. Супер. Естествено, така, предполагам, сте се настанили удобно и сте на няколко питиета. Може да останете и да продължите да си пиете и да ги хванете на къс пас, да ги разпитате за някакви неща, тъй като не винаги успявам да задам всички въпроси, които вие имате. Не знам дали имам нещо за обявяване, освен че... така, добре, да, за това ще говорим, да. Намираме се...
Да, да, защото това събитие така съвпадна в нашия месец на гейминга и едновременно с това е извън него, за да направим така нашето стандартно участие в Европейската нощ на учените. Но месеца на гейминга продължава и на 27 септември имаме страхотно събитие за музиката в игрите. Ще имаме много страхотни звукови инженери и композитор, един звуков инженер и композитор на гейминг музика. Така че събитието се случва в 7 часа. Вече гледаме локацията заради времето, малко почваме да ги сменяме, но за сега е на терена на Кино Кабана. Надяваме се там да е хубаво и приветливо. Така, ако разбира се ви харесва това, което правим, има няколко начина по които да ни подкрепите. Може си купите книга от нас, което е готино, защото оставя нещо материално, да е там при вас и. Или пък някои от другите неща, които предлагаме на щанда, или разбира се да ни подкрепите в сайта patreon.com/RACIOBG, да разкажете за нас, да слушате нашите подкасти, да харесвате нашите видеа, да разпространявате, да ни разпространявате. Така, да продължавате вярата в науката, подкрепяте учените, да пишете на вашия депутат или да му кажете две приказки, ако го хванете някъде наживо. Гласувайте, бъдете здрави и се надявам да се видим и следващия път. Благодаря ви. Хубава вечер.